Здравейте на всички! Добре дошли в нашия лайв тази вечер. Ние сме една част от екипа на клиники Дермакт, част от специалистите, които тази вечер ще говорят за ботулиновия токсин. За съжаление, всички може би знаем за неприятните събития, които се случиха през изминалата седмица, може би 10 на дни. И смятаме, че е нужно да дадем максимално много информация, цялата информация, която ние имаме по въпроса. Така че не се колебайте да задавате вашите въпроси и всичко, което ви вълнува, ще се постараем да отговорим. Тази вечер тук сме с доктор Челингирова, пластичен хирург от клиника Дермакт, доктор Оклаклова, тренер на Restylane, на Галдерма, доктор Присадашка, също тренер за България, и разбира се доктор Георгиевски, който пък е тренер на друга голяма компания, както и аз, която също съм международен тренер. И всъщност всеки един от нас има достъп до изключително много информация за ботулиновия токсин, тъй като ние обучаваме в международен мащаб и на национално ниво много лекари как правилно да употребяват токсина. Сега нека да започнем. Доктор Клакова може да ни разкаже малко повече за това, що е то ботулиновия токсин и каква е неговата история, защото тя е изключително интересна. Мен това, което решихме така да подготвим, са няколко, може би 5 или 6 основни точки, които със сигурност не покриват цялата идея какво представлява ботулиновия токсин. И така като едно въведение решихме това да е първото нещо, защото и доста от пациентите, смятам, че и така и за широката публика, която се интересува от такъв тип процедури, дори да не си я изпълняват, може би не знаят какво точно представлява ботулиновия токсин. Много пъти ще чуете, искам да наблегна на това, че то е един медицински лекарствен продукт, нещо, което се неглижира малко, когато се говори за ботулиновия токсин. И другото нещо, асоциацията Ботокс е по-скоро бранд и за това ще обръщаме внимание, всъщност ще говорим за лекарствения продукт ботулинов токсин. Самата молекула на това лекарствено вещество представлява един протеин, който в нормални условия се изолира и се отделя от едно семейство Clostridium, като основно варианта ботулинум изолираме съответно токсина, но може цялото семейство да произвежда този тип протеин. Представляват две вериги с различна активност, малка и голяма, тежка и по-лека, всъщност която носят и различният ефект, когато се свърже с съответния рецептор. Всъщност какво представлява като лекарствено вещество? Тази протеинова молекула се свързва само с едно място в аксона. Това е мястото от нервното влакно, което се допира почти до мускулното влакно. И рецепторните, всъщност едни сигнални молекули, които отделят невротрансмитера ацетилхолин, правят нормалния импулс да се провежда от нервното влакно до мускулното влакно. А когато ботокса бъде инжектиран в ботулиновия токсин, извинявайте, в зоната, която ще се третира, в случая той се свързва специфично с тези везикули и пречи на отделянето на невротрансмитера към самото мускулно влакно. Тоест всичко изпълнява нормалната си функция, просто за кратък период от време ние имаме едно забавено или блокирано отделяне на този ацетилхолин, на този невротрансмитер. Както в нормални условия, така и при извършването на една такава медицинска процедура, това действие е обратимо. С времето ботулиновия токсин от тези везикули лека по лека се окислява и отделя и всъщност рецепторите отново започват да бъдат активни и тези везикули пак да се сливат с съответната мембрана и отново да отделят нормалното количество ацетилхолин и така отново се възвръща тази активност на мускула, който бива афектиран от ботулиновия токсин. По този начин, може най-просто да си обясним защо ефекта на токсина в случая трае известен период от време. Има няколко различни разновидности, 7 са вариантите на токсин, които могат да се срещат като за медицински цели. Основно се използва ботулинов токсин тип А и тип Б, като те са и с най-дълъг живот при използването им съответно като медицинска интервенция. И може да има различни биоварианти, биопродукти, така да го наречем,
наречем. Затова, когато четете или се запознавате с различни лекарствени характеристики на съответните продукти, може да видите, че те са варианти анаботулинов, летиботулинов токсин, различни всъщност белтъчни добавки имат и затова тези бионалични допълнителни продукти могат да имат различен живот и различна, така да го кажем, по различен начин да се държат, когато активират съответното си действие в организма. Не бива да забравяме, че ботулизъм се среща на ежедневна база като медицинско, като диагноза, така да го кажем. Доста често това са от различни битови травми, т.е. дори при едно банално нараняване в замърсена среда може да се намира този токсин и при анаеробни условия също да се активира и да се развие самото състояние ботулизъм. Може да бъде под формата на някаква хранителна инфекция също, когато не са стерилизирани по правилен начин продукти. Това не е отминала рискова такава категория и на дори децата за това се смята, че не би следвало да се дава мед до известна възраст заради точно този завишен риск. Така че това не е нещо, с което медицината не се среща. По-скоро ние като медицински лица, като лекари, трябва да сме първите разпознаващи съответно едно такова състояние. Малко за историята на самия ботулинов токсин. Известен е още от 1793 година, описан в Германия за първи път при хранене на голяма група от хора с неприготвено месо, сурово месо. И след това във времето, през различните периоди отново е давано различно наименование на самото състояние и вече в по-близките, по-наши времена, всъщност от 1987 общо има различни описани такива първи опити той да бъде включен като медицински, като лекарствен продукт. Първо за третиране на състоянието страбизъм или кривогледство. Всъщност там са били правени първите опити как да се коригира всъщност зрението и активността на самите мускули и след това всъщност от тогава са и първите проучвания и първите описани поредица от преминали пациенти с успешно лечение, горе-долу от 1989 година с приложението на токсина за третиране точно на тази неравномерна активност на мускулите на очния апарат. Одобрението за използване като естетична по-скоро такава корекция е около 2002 година от Food and Drug Association. Така че във времето това са близо 40, ако не и повече години, в които за медицински цели се прилага ботулиновия токсин. За последния път, в който бяхме на такъв голям форум, даже ние имахме и удоволствието да гледаме всъщност една от първите специалисти, които са прилагали точно при страбизма ботулиновия токсин и тя точно по този начин ни запозна с това как са видяли като допълнителен ефект, всъщност лекувайки страбизма, как подобрява и друго от качеството на живот и от начина, по който пациентите се възприемат, когато всъщност прилагат ботулиновия токсин. И още няколко просто такива точки да дадем, че всъщност много различни индикации могат да бъдат третирани с приложението на ботулинов токсин, като започнем от различни вродени неврологични заболявания, различно по тежест така спастицитет на мускулните групи, може да бъде детска церебрална парализа, мигрена, когато тя е категоризирана като хронична, форма на различна хиперактивност на мускулите, както на уринарния тракт, така и на дъвкателните мускули, хранопровода и гастроинтестиналния тракт да не бъде забравено, както и едно от последните всъщност като категории, мисля, че 2021, ако не се лъжа, е одобрен или всъщност се правят такива проучвания, одобрен все още не е, но при депресивни състояния, когато те са категоризирани при несъответствие с това пациентите как възприемат себе си, т.е. подобрява възприятието, те да харесват себе си, те да се приемат по начина, по който изглеждат и сега се правят всъщност тези допълнителни проучвания, каква е връзката между начина, по който изглеждаме, мимическите ни мускули и тяхната активност и всъщност място в кората на мозъка, която дава точно това възприятие и как то се подобрява. И последно нещо, което за мен също беше изключително интересно и показва всъщност, познавайки продукта, познавайки правилната дозировка
дозировка на лекарствения препарат, че можеш единствено да бъдеш в помощ и в правилната посока, използвайки го за пациента. Всъщност около 2014 отново, ако по спомен правилно се изказвам, е одобрена дозата над 2 годишна и 2 годишна възраст на деца, при които може да се използва специално бранда Ботокс при лечение на детска церебрална парализа. Така че отново обръщам внимание на това, че ние като медицински лица, познавайки как работи съответния лекарствен продукт, знаейки как да го дозираме, можем да дадем и тази гаранция, че всъщност той се използва по правилния начин и с лечебните цели, за които е зададен. Така че, ако в тази посока имате и допълнителни въпроси, всеки от нас следи всяка от социалните медии, в които се излъчва нашия лайв. Абсолютно можем да отговорим на всеки един от тях и мисля, че давам думата на доктор Георгиевски, който също ще ни разясни още нещо по тази тема. Благодаря, доктор Клакова. По принцип, почти всичко, което трябваше да се каже, което трябваше да разберат нашите зрители, успя да го кажеш, така че аз ще бъда доста по-кратък. И това, за което ще поговоря, е самия ботулинов токсин, какво представлява реално и какви клинични проучвания са проведени, за да ние днеска правим нещо, то е следствие на определени клинични проучвания, които са доказали неговата безопасност, ефективност и начин на употреба, по който трябва всички ние да следваме и да правим. Сега, първото нещо, което трябва да повторим, че ботулиновият токсин е лекарство. Говорим за биологичен продукт, както каза, нали, имаме най-различни видове ботулинови токсини, които са регистрирани на пазара. Те колко са еднакви, толкова са и различни. Тоест всеки един ботулинов токсин има различна молекула, което за пациентите не е най-важното, но различната молекула води до различна потентност, до различен начин да се смятат самите единици, за които говорим. Нали, това са така основни неща, които трябва да се знаят. Когато говорим за клинични проучвания, аз бих започнал от там. Първо едно общо клинично проучване, което искам да споделя, в което влиза абсолютно всички специалности, в които може да се използва ботулиновия токсин, както са неврология, урология, естетична медицина, естетична дерматология. Имаме проучване, което е проведено върху пациенти, с което се доказва, че в естетиката антитела не се създават. Тоест 0,003% имаме възможност от създаване на антитела при пациентите, ако се използват реално продукти, които са регистрирани на пазара, които имат стабилна молекула. Сигурни сме в какво има в флакона като прах, общо взето, и използваме количеството, което е предназначено, количество, което е доказано с клинични проучвания реално. Следващото проучване, за което бих искал да поговоря, е за това как ние решаваме да използваме в определена зона определен брой единици. Това е много важно и примерно, за да бъде по-лесно и по-разбираемо за самите зрители как са проведени тези проучвания, ще разкажа за едно от тях, може би за проучването, което е проведено в зоната на бърчици тип пачи крак. В момента дозата, която използваме в тази зона, е по 12 единици на страна, което прави общо 24 единици. Самото проучване, което се провежда за всички зони, разбира се, примерно в тази зона имаме проучване, което е проведено върху много хора, като са използвани 3, 6, 12, 18 и 24 единици. Накрая, когато се сравняват самите резултати, се доказва, че разликата между 12, 18 и 24 единици в ефективност, безопасност и продължителност на ефекта е почти минимална като разлика, докато между 9, 3 и 12 е доста сериозно промяната в продължителността на самия ефект, което за средна стойност се взимат 12 единици и съответно това е начина, по който работят всички зони в лицето, за да бъдем, нали, напълно в безопасност и да бъдем, нали, сигурни, че ще имаме един доста добър резултат при нашите пациенти. Следващото проучване, което е може би най-интересно за зрителите, е едно проучване, което е провеждано в продължение на 18 години, като пациентите са проследявани, примерно от, мисля, че беше самото проучване от 2000-та година до 2018 година. Проучване, което показва, че пациентите
по време на проучването се чувстват с 6,9 години по-млади, за разлика от тези, които не си правят ботулинов токсин. И това е много дълго проучване, което е сумирано и което наистина показва колко безопасно лекарство е ботулиновия токсин. И най-важното, което искам да спомена, е, че ботулиновия токсин има най-много клинични проучвания, от което и да е друго лекарство в света. Имаме, примерно, даже само за един от брандовете имаме над 200 клинични проучвания и над 3600 публикации, което говори за наистина взели са участие 19 800 пациента. И това беше само до 2019 година като сумирана информация, като в последните 5 години, даже вече 6-та година, със сигурност тези числа са доста различни. Така че, когато става въпрос за ботулизма, който се е получил, както вече казахме, някои от нашите колеги, става въпрос за някакъв продукт, който е с неясен произход, флакон, в който има някакъв прах, за който никой не знае за какво става въпрос. Така че просто се доверявайте на специалисти, медицински център, които използват легализирани продукти на пазара и на които може да се доверите. Това е общо взето от моята тема, което мога да споделя днес. Аз бях доста по-кратък от доктор Клакова. Ако имате въпроси посока химична структура, някакви други допълнителни клинични проучвания, които повечето са даже сравнения между продуктите, които няма никакъв смисъл да говорим за тях. Може би едно клинично проучване пропускам, което е важно. Това е клинично проучване за средна продължителност на самия ботокс. Клинично проучване, в което искам да си представите, че са 100 пациента, които са инжектирани и се проследяват от първия ден до 180-я ден или от първия до 6-я месец. Клиничното проучване за продължителността на резултата показва средна продължителност от 4 месеца. Какво означава това? Това означава, че 50% от пациентите на 4-я месец все още имат ефект и продължават да имат, докато останалите 50% вече нямат ефект. Което означава, че можем да имаме пациенти, които ще имат продължителност на резултата 3 месеца, може да имаме пациенти, които ще имат 6, даже и ще продължава. Имаме такива случаи. Не са много чести, разбира се, но има такива случаи в нашата практика. И, разбира се, винаги ще има и пациенти, които и на 2-я месец няма да имат резултат. Това зависи от нас като тяло. Но най-важното според мен е да се каже, че на по-малко от 3 месеца не трябва да инжектираме ботулинов токсин, заради първото проучване, което говорихме за безопасността и за това да не се създават антитела и да не спре да действа самия ботулинов токсин. Това е общо взето от мене. Благодаря. Кой е следващия, който ще продължи? Сега подканим и доктор Присъдашка, тя да сподели също своя опит с токсина, кога го използваме, при какви ситуации. Разбира се, това, което доктор Георгиевски каза, е много индивидуално при всеки пациент. Каква ще е продължителността на ефекта, зависи и от метаболизма и от начина на живот. Но когато избирате каквато и да е било естетична процедура, когато избирате и ботулинов токсин, и филари, и колагенови стимулатори, мястото, на което трябва да се доверите, е лицензиран медицински център. Това е нещо, за което аз искам да говоря, защото избирайки козметолог в кавички или медицински специалист от Инстаграм, който не знаете дали има дори диплома в България, дали има диплома като медицински специалист, като лекар, вие рискувате вашето здраве. Много е важно да изберете медицински център, който е лицензиран с всички законови стандарти за Република България и в който работят специалисти, лекари, които всъщност имат съответната квалификация да поставят инжекционно продукти във вашето лице, във вашето тяло, да използват лазерни технологии и въобще за всички разкрасителни процедури, които искате да си направите. В такъв тип медицински центрове вие ще получите на първо място информирано съгласие, с което да се информирате за вашата процедура, за типа на веществото, което ще се използва или апаратната процедура, която ще използвате, но
вие ще получите още при влизането в такъв център, ще получите информирано съгласие. След което ще получите цялата информация и от вашият лекар. Ще получите подробен разпит за придружаващи заболявания, за медикаменти, които приемате, за да могат те да бъдат в максимална безопасност за вашето здраве. Тоест, прилагайки някаква процедура на вашето тяло, вие трябва да сте абсолютно здрави и да не приемате медикаменти, които ще бъдат в някакво отношение с инжекционните продукти, които ще прилагате. След това ще получите сертификат за идентичността на продукта и по този начин вие ще сте сигурни, че сте приложили качествен продукт и регистриран на българския пазар продукт. Затова ние апелираме към вас вие да подхождате с отговорност към вашето здраве и да не избирате случайни специалисти в социалните мрежи, които могат да доведат до увреждане на вашето здраве. Това, което искам да кажа, че на всеки специалист в света може да се случи както оклузия на кръвоносен съд от хиалуронови филари, така и странична реакция от приложението на ботулинов токсин. Но тъй като ние сме лекари, ние сме изучавали подробно анатомията, подробно технологията на производство на всички продукти, с които работим, ние ви гарантираме, че ние можем да постъпим по най-правилния начин, за да се справим с каквато и да е странична реакция, която се е получила при вашето тяло, при вашата процедура. На всеки лекар може да се случи всякаква странична реакция. Не можем да гарантираме, че няма да имаме нежелани реакции от някаква процедура. За това са и информираните съгласия, за това са и подробните разговори с пациентите, които провеждаме преди провеждането на всяка процедура. Това, което аз искам да апелирам, да не рискувате с вашето здраве и да провеждате вашите процедури в сертифицирани медицински центрове при лекари, които имат съответната квалификация. Добре, сега аз поемам щафетата. Всъщност искам да продължа с казаното до тук от доктор Приседашка, че наистина е изключително важно на кого се доверявате, тъй като всяка една инжекционна процедура, ботулиновият токсин е абсолютно всяка една друга и не само инжекционна, също и за лазерните процедури, нека да ги включим и тях все пак, крият своите рискове от усложнения. Нещо, което на мен ми направи така впечатление, което по-скоро осъзнах заради случилите се събития в последните дни, е, че всеки един от нас посещава ежегодно конгресите в Париж, в Монако. Това са световните конгреси, на които се обсъжда наука. Там се обсъждат най-новите тенденции, най-новите протоколи за приложение на ботулинов токсин, на филари, нова анатомия, защото да, има развитие и в това. Чисто от анатомична гледна точка нещата вече се променят. Колегите анатомисти откриват изключително много нови неща, които са много важни за нас като хора, които инжектират. И това няма как да се знае от един човек, едно лице, което никога не е имало никакво медицинско образование и не се обучава ежегодно. Освен това, на последния конгрес, на който бяхме в Париж, темата за ботокс, въобще за ботулиновите токсини, беше много така широко обхваната, тъй като предстоят да се появят на пазара нови продукти, има новости в приложенията, както казах, протоколите се променят на всеки 6 месеца, т.е. ние имаме този достъп и ни се дава, за да можем да минимизираме усложненията максимално. Винаги на тези конгреси има и едни такива лекции, от които всеки един от нас смятам, че изключително много му е неприятно да влиза, но влиза да слуша, и това са лекциите и сесиите за усложнения и странични ефекти. Защото действат изключително отрезващо, трябва да ви кажа. Нещо, което аз осъзнах в действителност, беше, че за всичките тези години посещения на тези конгреси, коментирайки с колеги от международната общност на инжекторите, никога не е бил докладван такъв случай на ботулизъм след поставяне на ботулинов токсин за естетични цели.
Така че това беше потресаващо дори и за нас, тъй като това е изключително голяма рядкост. Аз искам така с това интро да започна и да ви въведа в моята тема, в случая за лайва тази вечер, която е усложненията от токсина, какво можем да очакваме, кое е нормално, кое не е нормално, кога следва да потърсим лекаря си. Апелирам към вас, когато имате такова усложнение, да потърсите вашия лекар. Ако е лекар, разбира се, надявам се да е лекар, тъй като хубаво е да знаете, че вие сте пациенти преди всичко, за да може той да вземе отношение и да ви помогне по възможно най-бързия начин. Сега, като във всяка една инжекционна процедура, имаме така краткотрайни усложнения, които обикновено изчезват в рамките на няколко дни, ако се случат. Съответно, това са на местата на обождания най-често се случват. Съответно, ако е в горната трета, може да са по челото, около очите, където се инжектира пачия крак, например. Най-често се получават веднага след инжектиране едни пъпчици, аз така ги обяснявам на пациентите, всъщност се казват папули, тъй като токсинът на повечето места се инжектира повърхностно. Когато той се инжектира повърхностно, кожата остава надигната и всъщност много от пациентите, които особено за първи път поставят ботулинов токсин, се стресират от факта, че, както те се изразяват, челото им стои на бабуни, примерно, или имат отток около очите. Това е напълно нормално, обикновено отминава в рамките на едни 15 до 20, максимум 30 минути от само себе си. И съответно е много важно пациентите да не ги пипат, да не ги натискат, да не ги масажират. Нещо, което също може да се случи на местата на обождане, разбира се, е хематома. Това са синините. Най-често това за нещастие се случва в зоната на пачия крак, но какво да се прави? Понякога, колкото и да внимаваме, нещата не винаги зависят от нас. Много зависи дали пациентите, особено тези от женски пол, дали са около месечния си цикъл, около овулацията, когато сме склонни да сме по-чувствителни и да кървим и съответно да посиняваме повече. Дали сте приемали в предните дни някакви медикаменти, добавки от типа на омега-3, женшен, да речем, от тях наистина кърви повече вечерната иглика. Всеки един от нас е говорил за тези неща, така че сведете до минимум приема на такива добавки и на лекарства, особено обезболяващите. Като обикновено синините, които се получават, преминават в рамките на няколко дни. Разбира се, друга често срещана реакция е лека до умерена болка в местата на инжектиране. Някои пациенти са малко по-чувствителни, могат да усещат местата като натъртени в рамките отново на няколко дни. Някои от останалите реакции, които често срещаме при пациентите, не са при всички, но се случва. Това е главоболието. Голяма част от нашите пациенти съобщават, че имат леко транзиторно, се казва това главоболие, тъй като то отминава наистина в рамките на 2 до към 4-5 дни. Като това, което ние съветваме пациентите в тези случаи, да си помогнат, така да се каже, като приемат някое обезболяващо лекарство, нестероидно противовъзпалително, например, не е грешно и няма никакъв проблем. Главоболието обикновено се дължи на факта, че се получават като мускулни спазми, така да се каже, до момента, в който ботоксът напълно парализира мускулатурата. И всъщност така го обясняваме на пациентите, все едно те правят една мускулна треска, тъй като мускулът неволно се съкръщава. Вие сте свикнали да се, примерно, направите гневната бръчка, свикнали сте да вдигате веждите, но не можете все повече и повече със всеки изминал ден, което натоварва мускулатурата. Или пък при самите обождания е възможно, пак казвам, при по-чувствителните пациенти да се получи такъв тип главоболие. Така че обикновено това са така едни от по-често срещаните, но бързо отминаващи странични ефекти, вече следствие от самата процедура. Разбира се, може да имаме и малко по-сериозни усложнения, като едни от най-честите, нека да започнем с горната трета на лицето. Обикновено в зоната на гневната бръчка това, което може да се случи, е падането на клепач. Това е моментът, в който токсинът
се разпространява към мускула, който повдига клепача. Съответно този мускул вече не може да действа и е парализиран, съответно на което няма как клепача да се вдигне. За щастие в повечето случаи става дума за много лека птоза, му казваме на това състояние, т.е. отпускане на клепача в рамките на 2-3 мм, които общо взето дори в рамките на 1-2 седмици от само себе си могат да се възстановят, но в повечето случаи, ако има нужда от това, може да се прилага топлина, може да се прилагат масажи, може да се прилагат специални капки, които да стимулират мускула да се повдига и обикновено този ефект също отминава така за едно много бързо време. Обикновено това се случва тогава, когато инжекторската техника не е правилна. Това е единият вариант, но е възможно и поради различни анатомични особености, които са типични за съответния пациент. Разбира се, както и при определена дифузия на препарата. Затова отново казвам колко е важно лекар да ви инжектира. Това е лице с медицинско образование, тъй като той може да прецени правилната концентрация и разреждане на разтвора. По отношение на инжектирането в зоната на челото, това, което най-често може да се случи, е натежаване на веждите. Обикновено това става, когато се предозира токсин или когато се сложи прекалено ниско, или при по-възрастни пациенти. При по-възрастните пациенти всъщност се получава едно цялостно отпускане на тъканите, не само в долната част, но също и в горната част на лицето. И всъщност цялото това изтъняване, тъканите са подложени на процеса на стареене, реално и самият мускул изтънява и то остава единственото, на което тези тъкани се държат, следствие на което, ако се сложи токсина в нормална доза, така както го слагаме при един млад човек, да речем, е възможно той да натежи и съответно да се получи това спадане на веждите с един по-изморен вид. Пациентите усещат като тежест, като едно непрекъснато напрежение в зоната на челото и гневната бръчка. Също е транзиторен този ефект, т.е. отминава в рамките на седмица-две обикновено и всъщност тук е много важно лекарят да прецени, да направи оценка на лицето на пациента според възрастта му, според нуждите му, къде и колко да инжектира от токсина. Обикновено тогава инжектираме малко по-малко единици, не търсим пълен ефект на токсина, не търсим пълна парализа на мускулатурата, но това може да го прецени единствено и само медицинско лице. Някои от по-така неприятните странични ефекти могат да бъдат при инжектиране също така и в зоната на пачия крак, може да има двойно виждане, което за щастие също отминава бързо, тъй като дозите, както и доктор Георгиевски каза, особено около пачия крак, не са много единици. Друго, което може да се случи, е подуването в областта. Това е обикновено при пациенти, които имат така наречената маларна турбичка. Това е една турбичка в зоната под окото, която е масна тъкан, която нормално всеки един от нас има, но при някои хора дренажът там е малко по-лош и съответно имат повече изразеност на турбичката, съответно токсинът може евентуално да блокира този дренаж още повече, съответно да се получи това отичане, особено сутрешно време. Нека да кажем, че всички тези странични ефекти и реакции могат да бъдат всъщност копирани с топлина, с масажи, съответно с процедури, които могат да се правят лазерни или радиочастотен лифтинг и всъщност можем да им помогнем да отминават малко по-бързо. И сега давам думата и на доктор Челингирова, която ще ни разкаже още малко за интервалите на инжектиране и още някои интересни факти за токсина. Да, вие всъщност общо взето обобщихте най-важните опорни точки, за които трябва да говорим. Доктор Георгиевски спомена за интервалите, които са средни, приблизителни спрямо различните производители на токсина, като пак ще повторим, между 3, 4 до 6 месеца спрямо различните производители трае продължителността на токсина в съответната зона. Като това, което много често казваме на нашите пациенти, които правят токсина с естетична цел, е да таргетират трите най-важни зони, гневната бръчка, челото и пачия крак, защото лицето, както каза и доктор Трендафилова, трябва да се разглежда като едно цяло. Съответно, много по-добре е, когато блокираме трите зони едновременно, за да може и продължителността съответно да е по-голяма.
Опорните точки, на които стъпихме преди малко за това какво е токсина, медицинските проучвания, които стоят зад него, къде трябва да се прилага. Това, което апелираме нашите пациенти, е наистина да имате изисквания. Изисквайте да бъдете обслужени от лекар, от медицинско лице с съответното образование, ако има и допълнителни квалификации, още по-добре за съответните процедури. И ако искате, вече можем да проминем към въпросите, които са вече много в социалните мрежи. Кой откъде ще задава? Би трябвало да се чуваш. Едното нещо, което по-скоро към доктор Трендафилова, за да не пропуснем въпроса, директно да го зададем в TikTok, кога се проявяват тези странични ефекти, веднага или в по-късен етап. Тъй като, може би това не споменахме, ефекта на ботокса може да се разгръща от 2-3 ден до 10-14, т.е. това плавно обхващане на механизма на работа на ботулиновия токсин. Съответно в точно този интервал от време може и да не са на момента, може да ги видим в последствие в следващите дни. За това нещо, че има проучване. Дайте го проучването. Проучването е, че още в първите 24 часа имаме определен ефект като цяло. Нали? А когато говорим за ботулизъм, от 6-тия час до 10-тия ден общо взето може да се очаква. Колко по-голяма е дозата, толкова по-мълниеносна и бърза е самата Така че отговорът не е на момента на самата процедура, но в дните след провеждане. Аз също искам да добавя е, че има и клинично проучване, че ако ботоксът е сертифициран, ако той е с клиничните проучвания, за които доктор Георгиевски до сега говори, няма как да се получи интоксикация на организма, няма как да получите ботулизъм. Трябва да се инжектира прекалено голямо количество, което се равнява на между 80 и 100 флакона от регистрираните токсини, за да се получи интоксикация на организма. Така че трябва да бъдете спокойни, че с дозите, с които ние работим и с продуктите, с които ние работим, риска да получите ботулизъм или интоксикация на организма е нула. Защото в неврологията се използват по 8, по 10 флакона и няма отново нула. От регистрираните, а не от даже изобщо не трябва да коментираме нерегистрирани, защото това е просто... Да. Другото нещо за дозирането отново не са взаимозаменяеми единици, начин на разреждане на един търговски продукт, съответно към друг. Тоест, ако пациентите имат въпросите какво количество, зависи със сигурност от продукта. Това означава, че с един ботулинов токсин може да бъдат инжектирани с 64 единици, с другия да ви трябват 150 единици. Това са различни токсини, а не че единия лекар ви е инжектирал много повече единици. Всичко зависи и от самия продукт и начина, по който са представени самите единици като мерни. Има нови токсини, които ще бъдат дозирани по милилитри, което съответно отново не би било за самия пациент доказателство. Ефекта спрямо единицата, по-скоро наистина преценката е на лекаря, на медицинското лице, квалифицираното лице, което изпълнява самата процедура. Като цяло, това, което аз искам да добавя за единиците е, че някои компании са унифицирали единиците, които да се използват в съответната област, но аз смятам, че всичко е индивидуално и както доктор Трендафилова каза, понякога при някои пациенти можем да си позволим да сложим по-малко, при други да сложим повече единици. Всичко е изключително индивидуално при всеки пациент. Така е. Сега имаме един друг въпрос за това дали се получава атрофиране на мускулите и увисване на кожата при продължително ползване. Доктор Георгиевски много бързо да каже. Сега, чисто с остаряването, чисто възрастово, това, което се случва е да атрофират. Не мускулите, атрофира правокостта, атрофират мускули, атрофират мазнини, атрофира кожа. Абсолютно всичко намалява. Но има една зона, в която мускулите хипертрофират и друга, в която атрофират. Това означава, че в зоната около очите мускулите с възрастта или се запазват
същите или леко хипертрофират, докато в зоната на челото намаляват или атрофират. Но това не означава, че тези, които са хипертрофирали, трябва да се инжектират, а тези, които са атрофирали, не, или да променяме много единиците. Не съм напълно съгласен с вас и ще ви кажа защо. Защото фронталиса е много по-голям мускул от тези толкова мънички мускули, които инжектираме в тази зона. И те дори да хипертрофират, аз не мисля, че трябва фронталиса да се промени, да му се намалят самите единици. Просто трябва в неподвижната зона да се инжектира, за да може да се повдигне. Така, т.е. не се получава атрофия. Това беше всъщност отговора. Идеята и на това, което доктор Георгиевски каза, че повечето пациенти, които потребяват години или месеци, да речем, имат неколкократни поставяния на токсина, не спират да стареят. Т.е. ние не спираме да остаряваме заради това, нали, че си поставяме токсин или ползваме филари или биостимулатори. Ние можем да забавяме процеса до някаква степен, но няма как да го спрем за наше нещастие на този етап. Така че в момента, в който вие спрете поставянето на ботулинов токсин, естествено, че ще се видите много по-отпуснати, малко по-остаряли, нали, в зависимост от това колко дълго време сте го използвали, колко години са минали от това. Смятам, че всеки един от нас тук си поставя ботулинов токсин. Аз лично мога да кажа, че от 15 години си поставям ботулинов токсин в... Нямаме този проблем, поне да сме го забелязали и в трите зони и не съм имала никога отпускане, никога не съм имала атрофия на мускулите, нито свличане на мускулите. Имаме въпрос колко време издържа нормален ботокс с нормална марка, нали, може би регистрираните брандове, за които говорим тези дни. Това вече го изкоментирахме, че е средна продължителност между 4 и 6 месеца общо взето, но винаги има пациенти, които може да имат и 2 месеца продължителност на резултата и това няма да се дължи просто на специалиста. Най-вероятно проблема, то не е проблем, то си е метаболизъм, който е по-забързан при част от пациентите. И има единични случаи, които изобщо не ги хваща ботокса. На мен вече в практиката може би имам 3 или 4 случая, които изобщо не реагират на ботулиновия токсин, т.е. те си имат изградени антитела срещу съответния токсин и изобщо не действа. И нещо, което искам да допълня е, че изглаждането на бръчките е нещо, което вторично се случва, докато правичното нещо, което ние правиме, реално е релаксация на мускулатурата. Тоест, невъзможността за движение. Самото подобрение на бръчиците е страничен ефект, който ние желаем. Това е общо взето. Да, защото всъщност мимическите мускули са директно захванати в единия си край за кожата. Всъщност ботокса, ботулиновият токсин прави мускула оптимално гладък и с него повлича всъщност и кожата надлежаща. Да. За продължителността на действие аз също искам да добавя, че може би при първите поставяния в живота ви на ботулинов токсин в областта на мимическите мускули, продължителността на ефекта ще бъде по-краткотраен, тъй като мускулите имат памет. Те искат да се движат и искат да правят съответните мимики. Затова продължителността на ефекта ще бъде по-краткотраен. В последствие, ако продължите да си поставяте ботулинов токсин през определен интервал от време, продължителността на ефекта ще бъде по-голям, все по-дълъг и по-дълъг. Да, това го има на клинично проучване отново. Нека сега да минем към един друг въпрос, който е много хубав. Пак е от зададенето, но така или иначе мислехме да го коментираме. Някой от вас беше попитал кои са регистрираните токсини в България. Всъщност, напоследък, може би за повечето пациенти стана ясно, че има 2 вида, според това дали са за медицински или за естетични цели. Нас, ако питате, няма такова разделение, защото дори естетичната процедура в крайна сметка е медицинска процедура. Тя се извършва от лекар, има инвазия през кожата, така че при всички положения не случайно непрекъснато повтаряме, че трябва лекари да извършват тази процедура. В България има доста регистрирани токсини. Това са Вистабел, това са Алюзиенс, Азалюр, Бокотюр,
Диспорт, Ксеомин, като някои от тях са за медицински цели, като единствената разлика с останалите е, че се различават по дозата, т.е. по брой единици, които се намират в флакона и по името. Де-факто те са абсолютно същите токсини, като тези, които се водят за естетични нужди. Така че важно е да отбележим този факт. Затова и пак казваме, нали, е важно, че лекари трябва да извършат процедурата, защото само единствено ние знаем как да разредим правилно тези флакони, тъй като единиците са различни във всеки един флакон. Нещо, което още искам да добавя, тъй като говорим за регистрираните препарати в България, доктор Приседашка много хубаво обясни, че всеки един продукт може да си има своята информация, съответно си има своя бадж, който вие може да изискате, който може да се постави на паспорта. Някои от продуктите нямат такъв отделен, който може да се отлепи от чешенцето, някои имат. Но предостатъчно е лекарят да ви напише сериен номер на продукта, кой продукт ви слага, броя на единиците, съответно, пак казахме, броя на единиците е различен. Това, ако вас ви интересува, може да ви се обясни на момента, тъй като различните брандове работят с просто различни видове единици. И всъщност смятам, че трябва да знаете кои продукти всъщност може да използвате и на кои да се доверявате. В случая това в примера на лепенките, стикерите, паспортите, всъщност от токсините, с които работим на ежедневна база, в Вистабел, без значение от количеството единици, в които ги има в флакона, има такъв стикер. Съответно, ако го предоставяме на пациента, той се отлепи от флакона и се дава. Диспорт, който е другия токсин, с който работим, няма такъв стикер. Така че отново, по време на консултацията, комуникацията, която водим с пациентите, предоставяме тази информация в единия или в другия му вариант директно на процедурата. Аз не знам дали не е удачно сега да споменем, защото нашите пациенти доста често ни питат може ли да отворите флакона пред нас. Ние винаги, когато имаме пациент, който подлежи да е на първа процедура, разбира се, отваряме флакон съответно пред него, но тъй като самите разфасовки са с различен брой единици и най-често флаконите стигат с двама пациенти, понякога това е невъзможно, така че можем да ви успокоим с това, че съответно продукта, който ще ви бъде инжектиран за вас, ще ви се отлепи съответния стикер, ще ви се постави, ако е в случая Вистабел, ако е Диспорт, ще ви се напише серийния номер, ще остане още от продукта в флакона, който ще е за следващия пациент, който е възможно да види, че не се отваря пред него. Това не означава, че ви се инжектира някакъв странен с неясен произход продукт. В големите клиники това не е възможно да ви се случи, така че така е. Има и един друг въпрос, на каква възраст се поставя ботулиновия токсин. Смятам, че е важно да поговорим и за това, тъй като всеки смята, че възрастта 30, по някой път 40 е прекалено рано. Идват много пациенти във възрастта около 50. Мисля, че вече ми е време за токсин. Обикновено тогава вече е малко късно, както казахме, заради процесите на старене. Ефектът няма да е толкова добър. Лично, моят отговор на този въпрос е тогава, когато има нужда. Тогава, когато вече видим едно сериозно задълбочаване, а дори и не толкова сериозно, да речем умерено маркиране на бръчките, обикновено в горната трета, тогава вече можем да поставим ботулинов токсин и опита говори, че това е възрастта около 27. 30. Там някъде, при повечето хора, именно тогава те търсят консултация с нас, за да попитат дали вече е време да поставят, тъй като вече грима не им стои толкова добре, вижда, че бръчките се задълбочават, например, особено лятно време и така нататък. Така че това е съвсем нормална възраст за започване и няма нищо лошо и опасно в това. Имаме още един въпрос. Мъжете може и малко по-късно. Вие сте облагодетелствани, както винаги. Имаме въпрос, има ли регистрирани корейски продукти? В България не. В Европа няма нито един регистриран азиатски продукт, защото няма точно това, за което аз говорих. Клинични проучвания. И това е така. Те минават доста регулации, нали? В случая каква е максималната доза, в случая по-скоро те си минават, разбира се, но... Европейската
комисия и съюз, както за всички лекарствени продукти, има някаква дозировка, която е разрешена, оптимална за използване и се регистрират по съответния канален ред. В случая същото важи и за този лекарствен продукт. Твърдим, че може корейските да не са хубави или нещо друго, нали? Не означава нищо такова, но те просто нямат регистрация, нямат позволени да бъдат доставани, да бъдат разпространявани или инжектирани на територията на Европа като цяло. Така че това е нещо, което трябва да кажем. Така. Същото се отнася и за продуктите от Турция. Всъщност. Абсолютно. Да. Правим ли тест за непоносимост? Не. И това е трудно нещо, което може да се направи, нали, тест за алергия или за непоносимост като цяло към ботулиновия токсин. То е лекарство и по принцип почти е невъзможно, но е възможно. Има описани случаи на свръхчувствителност или алергия към ботулиновия токсин. По принцип, ако имаме пациент, който съобщава за множество алергии в живота и се притеснява, да, няма никакъв проблем да се направи един тест за алергия и съответно един вид проверка, но нека все пак да уточним, че и самия тест не е на 100%, не може да докаже наличието на алергия или липсата на такава. Но все пак отрицателен теста не означава, че няма да има алергия. Срещат се все пак фалшиво отрицателни тестове. Абсолютно. Но не го изпълняваме на абсолютно всеки пациент. Абсолютно, да. Няма как да бъде релевантно това. Има ли нещо, което би повлияло на продължителността на ефекта на ботокс? Питат ме за липсата на алкохол. Положително или отрицателно? Много сигурен, че има много, може би някакви топлинни процедури, които да се извършват някакви радиочестоти от този тип. Но иначе спорта не мисля, че променя продължителността, защото аз имам спортисти, които им издържа ботокса 6 месеца и дами, които не спортуват и им държи 2 месеца. Нали? То си е до метаболизъм. Всичко е супер индивидуално. Да. Може две близначки да има едната да има продължителност 2 месеца, другата 6. Всичко е много индивидуално. Няма как да се твърди. Добре. Някой друг въпрос? Виждате ли вие? Всъщност предишният въпрос беше как да увеличим действието на ботокса или как да... Процедури, които да повлияят продължителността. Аз го разбирам като които да увеличат продължителността. И аз го разбирам. Дали начина на живот, дали липсата на алкохол биха повлияли на продължителността, т.е. да увеличим по някакъв начин по-скоро. Липсата на тютюнопушене. Със сигурност. Но процедури, които наша гледна точка, които биха повлияли благоприятно, плазмотерапията, мезотерапията, този тип процедури увеличават. Също питат, нали, дали пробваме, виждаме, нали? Но все пак нека да кажем, че хубаво е, може би, така, ако ще се пие цинк, да не е постоянно, тъй като все пак това е една добавка с бързо натрупване. Може да се вземе около самата процедура някакво определено количество, в зависимост от бранда, който се купува, като имайте предвид, че не е пак 100% еднозначно. Не е задължително, като пиете цинк. Аз мога да дам за пример себе си. Трудно отговарям на токсините, някой път ме хващат много добре, друг път не чак толкова добре. Много зависи явно и от начина ми на живот към момента. Така че абсолютно. Помага ли ботокс за паднал клепач? Още един въпрос. Да, възможно е. Има такава методика при падане на птоза, истинска птоза на клепача, истинско отпускане, да се инжектира ботулинов токсин по мигления ръб в определени точки, казвам, които са много строго специфични, в определена посока на инжектиране на иглата, определен брой единици, които евентуално да спомогнат за по-бързото повдигане на клепача, ако се случи това неприятно усложнение. Може да се направи. Разбира се. Разбира се, пак това е въпрос на преценка от страна на лекаря. Просто той трябва да види пациента и да прецени. Много е важно самите пациенти да знаят, че ако имат малко по-отпуснати клепачи, не са перфектния пациент за инжектиране на ботулинов токсин и винаги ще трябва да направят компромис с бъдещия резултат. Дори и с продължителността на самия резултат.
Нали, клепача, кои физиологично имаме разлика в Със големината на сигурност. двете очи, също в тази посока, по-скоро не като обръщане на ситуацията, която се е получила, по-скоро като функционален ефект също би било. За да може пациента да знае, защото пациентите особено преди първа процедура, не се гледат в детайли, а след това започват да се гледат в детайли и наблюдават тук има разлика, там има разлика, а те са неща, които са от преди това. Даже ние подобряваме асиметрията и се опитваме да поизравним нещата, но то е природа, ние не сме създадени симетрични, общо взето, така че това е. Добре. Лип-флип. Някой нещо да каже. Процедура, която трябва да бъде направена след инжектиране на хиалуронов филър, само с ботулинов токсин няма да има особен резултат. Или комбинация от двете едновременно. Това е моето мнение, вие кажете вашето. Да, по-скоро основното поне за мен би бил дори филъра в устните като резултат финален, отколкото... Но това не означава, че казвам да си правите много филъри в устните в никакъв случай. Не ме разбирайте погрешно. Нека да бъдем максимално естествени и красиви. Максимален брой единици. За 3 зони, мисля, че беше... В една зона. Зависи от зоната, разбира се, но... Доктор Присъдашка? Не ви слушах, защото се зачетох в един въпрос, който е: ако се пие антибиотична терапия, може ли да се слага ботокс? Само здрави пациенти. Само здрави пациенти работим и имайте предвид, че когато идвате на процедура в нашата клиника, ако сте болен и имате някакви симптоми на разболяване, ще бъдете върнати. Няма да бъде проведена абсолютно никаква процедура. Първо сте риск да заразите нас, второ е риск за вашето здраве да бъде инжектиран какъвто и да било продукт. Добре, мисля, че вече вървим към края на нашия лайв. Дано ви е бил полезен. Разбира се, може да продължавате да ни задавате въпроси в нашите социални мрежи и профили, на които ще се постараем да ви отговорим, ако все още има нещо, което е останало недоизяснено и което ви е интересно. Благодаря на колегите, че бяха толкова изчерпателни и до нови срещи. Благодаря ми ние. До нови срещи.